Здравейте, приятели! Аз съм Тодор. Днес ще приготвя чеснови пълнозърнести хлебчета, много вкусни и много лесни. Ето и необходимите продукти. За тестото 450 грама пълнозърнесто брашно на София мел, 300 мл хладка вода, 1 белтък, 7 грама суха мая, 1 супена лъжица захар, 1 чайна лъжичка сол, за чесновото масло 125 грама краве масло на стайна температура, 1 връзка магданоз нарязан на ситно, 6 килитки чесън нарязан на ситно, за намазване 1 жълтък, 1 супена лъжица прясно мляко. Започваме с приготвянето на рецептата. Първо трябва да пресеем брашното. За тази рецепта ще използвам пълнозърнесто брашно на София мел. С него винаги получавам много добри резултати. Сега пресяваме брашното. Към хладката вода добавяме захарта, сухата мая, разбъркваме с телена бъркалка да се разтвори захарта и изчакваме 10-15 минути да се активира маята. 15 минути по-късно към пресятото брашно добавяме солта, разбъркваме да се смесят добре. В средата на брашното оформяме кладенче. В кладенчето сипваме активираната мая. Добавяме белтъка и започваме лека по лека да замесваме. Трябва да се получи гладко, меко, леко лепкаво тесто. Ако е необходимо, ще добавим още брашно. Ето, тестото ни вече е напълно готово. Вижте как изглежда. Еластично, леко лепкаво. Сега оформяме го на топка. Поръсваме голяма купа с малко брашно, слагаме тестото в купата, отгоре също поръсваме с малко брашно, слагаме капака на купата и оставяме тестото на топло да втасва за 1 час. 1 час по-късно време е да приготвим чесновото масло. Към маслото добавяме магданоза, нарязания на ситно чесън и разбъркваме хубаво да се смеси всичко добре. Сега да видим тестото докъде е стигнало. Ето вижте, втасало е, вижте колко е мекичко. Сега премесваме го. Изваждаме тестото на работния плод. Оформяме тестото на топка. Поръсваме с брашно. И разточваме тестото на правоъгълник с дебелина около половин сантиметър. Намазваме разточеното тесто с чесновото масло. Внимателно навиваме на руло. Нарязваме рулото на 8 равни части. Подреждаме в тавичка с хартия за печене. Аз ще използвам форма с диаметър 28 см. След като подредим парченцата в тавичката, покриваме с кърпа и оставяме на топло да втасват още половин час. 30 минути по-късно към жълтъка добавяме прясното мляко, разбиваме с вилица. Сега нека да видим питките. Ето вижте колко красиво изглеждат, набъбнали са. Намазваме ги с разбития жълтък. Печем в предварително загрята фурна на 180 градуса, без вентилатор, на най-долното ниво на фурната, около 40 минути. Хлебчетата са вече готови, преди малко ги извадих от фурната. Ето вижте как изглеждат, ухаят невероятно просто. Сега нека да ги видим отвътре как изглеждат. Ето отдолу, много добре изпечени, ухаят на чесън. Ето и вътре как са, мекички, ароматни, топли и много вкусни. Това, приятели, е моето предложение за днес. Ако ви харесват нашите рецепти, давайте палец нагоре, така много ни помагате, за което ви благодарим. Пожелавам ви хубав и успешен ден. Довиждане и до нови срещи!